Здравейте и добре дошли в канала на Glory Art. Аз съм Glory и днес ще рисуваме дигитално. Планът ми днес е да се фокусираме върху рисуването на студена среда, на снежни пейзажи, на сняг, лед, студ. Ако за пръв път сте в канала, дигитално означава, че ще използваме графичен таблет или дисплей таблет за рисуване и софтуер за рисуване, иначе казвам, ще рисуваме на компютър или на ап, зависи какво използвате, но няма да е хартия и молив. Въпреки че много от съветите, които ще дам, могат да бъдат приложени при рисуването с акварел, акрил, маркер, темпера и така нататък. Независимо дали сте опитен професионалист или напълно начинаеш в рисуването, в това видео ще има за всеки по нещо. Както вече казах, ще имате нужда от таблет за рисуване и софтуер за рисуване. И една безсрамна реклама преди да съм започнала с рисуването. В момента работя над онлайн курс за дигитално рисуване за начинаещи. Прицелила съм се в май месец като дата, в която да стартира курса. И ако това е нещо, което ви се струва интересно и нещо, към което бихте искали да се присъедините, ще оставя линк отдолу с повече информация за курса и къде може да се запишете, за да получавате новини и апдейти за него. Това е. Започваме с дигиталното рисуване на студена среда сега. Тъй като сме февруари, зима, навън е студ, сняг, мрачно, мокро. И аз съм на тая тематика. Ще се рисува сняг, снежни пейзажи, някакви такива студени неща. И днес ще си говорим как да постигнем този ефект. Вашата рисунка да лъха на скреш. Като естествено си има едни определени трикове и техники, които лесно може да приложите и да постигнете този ефект. За да изглеждам по-интелигентна, ще започнем с очила и кратък урок по цветна теория. В момента виждате цветно колело с основните цветове. И ако пуснем една линия през него, ще забележите, че се получават две равни половини. Едната половина е с топли цветове, жълто, оранжево, червено и една с студени цветове, зелено, синьо или лао. И нещо, което веднага забелязваме в референциите, които ще намерим за зимни пейзажи, е, че ключовите цветове във всеки един от тях са основно в студената гама. Да, има акценти тук-там, но основно са в студената гама. И именно там ще се вихрим и ние. Изберете си студена цветна палитра. В случая аз ще работя с ето тази. Това са цветовете, на които искам да се фокусирам. Тях ще използвам и естествено ще има и такива, които са вторични и такива, които са за акцент, но именно тези цветове ще бъдат тези, които ще ме водят. Тези. Тавтология. Не е хубаво така. И както вече казах, първото нещо, което трябва да направим, за да пресъздадем една студена атмосфера, е да се фокусираме върху студени цветове. Синьо, сиво, бяло. Те ще са ни най-добрите приятели в тази ситуация. Започваме с студен базов цвят, за да създадем тона на цялата атмосфера. За да постигнем дълбочина, ще използваме различни слоеве. Като преминем към скицирането на нашата среда, съвсем грубо, съвсем леки щрихи, колкото да видим кое къде се намира, кое е на преден фон, кое е на заден фон и като цяло как да навигираме в тая среда. И тя да изглежда, как да кажа, не е истинска, но има смисъл. Но каквото и да правите, се уверете, че обръщате достатъчно внимание върху мащаба, композицията, перспективата и плановете. Един трик от мен. Винаги имайте 3 плана. Преден, среден и заден. Това, което аз много често правя, е основният ми ключов момент за действието да се развива на средния план. В случая, както ме виждате мен, преден план е ръката ми в момента. Тя е леко бърната, така. Аз съм на среден план и съм на фокус. Тук има най-много детайли. На заден план в далечината може да видите също така бърнати и по-замъглени цветове на самия фон. Точно по този начин на 3 плана може да си разделите и вашата композиция. Друго нещо, което трябва да кажа. Има една грешка, която аз също съм я допускала и много начинаещи творци я допускат, е да се фокусира твърде много върху малки детайли и да възприема, че снега е създаден от множество снежинки, множество точици, също така когато рисувате пясък или почва и всичко трябва да бъде изцъцкано и се взимат едни много големи текстурни четки, които са супер бъбриви и се добавя детайл излишно.
Когато става въпрос за сняг, често по-малкото означава повече. И за да не рисуваме всяка една снежинка отделно, се опитваме да използваме текстурни четки и имитиране на обеми. И помнете, снегът не пада перфектно. И за да достигнем максимално най-реалистична обстановка, трябва да приемам тези недостатъци, че не всичко ще е перфектно, не всичко ще е изцъцкано и ще има едни такива детайли, които ще се образуват точно от тези несъвършенства. След като вече имаме основната композиция, може би основните цветове, можем да започнем да си играем със светлината. И тук трябва да кажа, че осветлението е решаващо. Особено когато става въпрос за нещо, което трябва да лъха на студ. Първото нещо, което трябва да решим е откъде ще идва нашия основен източник на светлина. Пейзажите, това винаги, айде не винаги, но в повечето случаи е небесно тяло. Слънце, луна, звезди, отражение от езеро. Ако да речеме по градска среда, може да има някакви неонови блестящи надписи, може да са улични лампи, може да са фаровете на коли и така нататък. Ние тия неща трябва да ги решим предварително. Тъй като се опитваме да изимитираме нещо, което съществува и то го правим чрез пиксели, е ключов момент да използваме атмосферни елементи. Представете си, падащ сняг, мъгла. Трябва да се замислим за всички тия малки неща, които биха ни накарали да повярваме, че това нещо, което го рисуваме е истинско, че е реална атмосфера, че е реално пространство, в което можем да се поставим. Важно нещо, което не бива да забравяме, е контраст. Винаги, когато рисуваме, трябва да се фокусираме върху контраст. И преди съм го казвала, че контраста е по-важен от цветовете. Ако цветовете в една рисунка не са много добри, не е такава драма. Но ако в една рисунка няма контраст, тогава е драма. Защото просто визуално цветовете се сливат един друг. Не знаеш кое е по-напред, не знаеш кое е по-назад, не знаеш кое ти е ключов елемент, не знаеш окото на къде ще мине. Затова трябва да се фокусираме и върху контраста. И също така, за да добавим допълнителна драма в нашата обстановка, може да използваме дълбоки сенки, такива, които опасват нашите елементи, за да бъде още липсва ми думата, да кажем драматично. Преминаваме към, бих казала, най-забавната част, финалното рендене. И ако се чуете какво точно е рендене, това е финално полиране и добавяне на детайли към нашата рисунка. Ледени висулки, стъпки в снега, някакви растения, които се показват от снежните преспи. И финално бих искала да кажа, че всичко става с практиката, така че първите няколко пейзажа, как да кажа, може и да не са толкова добри, обаче след това със сигурност ще сте научили много неща, със сигурност ще знаете как да постигнете определени ефекти и също така как конкретни цветове стоят заедно. Експериментирайте с различни техники, гледайте туториали, споделяйте си ресурси с ваши, приятели, дръскачи. Да. Мърч дроп. Добре. Приключих с урок, това означава, че мога да сваля тия очила, които са единствено и само за монитор с синя светлина. Ето как, чрез няколко прости техники и похвата, може да създадете студена светлина. Ако искате да създадете топла светлина, горе-долу е същата техника, само че трябва да се фокусирате повече върху топлите цветове. Общо взето това е. Грабвайте молива, четката и дързайте. Това беше всичко. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се, че видеото ви е харесало, че ви е било интересно. Ако имате някакви въпроси, оставете ги като коментар отдолу. Ще се постарая да отговоря и да, ще се видим следваща седмица с ново видео. Чао!